И здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала ми. Аз съм Валката и за тези, които ме следват в YouTube, знаят, че понякога събота и неделя качвам видеа и този път реших да кача видео с моята най-добра приятелка на име Люба. Нека да се представи нейния канал. Люба, Така, здравейте, аз съм Люба, ще ви покажа моя канал, той ще го, как го кажа, чакай, бе. Ами такова, че той ще ми изпрати канал в коментарите и там мога да ми се абонират. И днес ще играем Free Fire. След това видео ще кача още едно видео, както Brawl Stars. Така че не пропускайте, абонирайте се с канала, с камбанката, да не пропускате видеята ми. И аз искам да даваме реди и да започваме. Добре, кой избира оръжията? Аз? Ти. Добре. Добре. Хора да го направят. Чайче, брат, чайче, баща, бе, знам. Тук съм. Добре, че правим видео. Добре. Какво става с мене, бе? Не знам, това беше много добро. И който иска, може да играе или с мен, или с това. Само показвате на 70. Найс. Добре, избирай. Опака, ей това. АК, това АК-47. Оставих там малко, май. Къде? И аз, хора, след тази игра ще свърши видеото и отиваме на Brawl Stars да играем. Нали, Люба? Добре.
Аз просто няма да се научим. Не. Добре, 5,90. Не. Ей! Това не ме хареса да знаеш. Ходи! Не. Добре, това беше добра игра. Това беше видеото от мен, хора. Ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате на канала с камбанка, за да не пропускате всяко едно мое видео. Ще остава линкче долу в коментара. За моя канал. Канала на Люба. А от мен, хора, чао!